Здравейте хора, аз съм Мати и ще изпробваме едни много лесни начини за смятане. Да пробвам. 26 по 11 е равно. Пишете двойката първа. След това пишем 2. След това смятаме 2 плюс 6. 8, нали? И пишем шестицата. Става 286. Проверете си го, ако искате. Сега да изпробваме друго число. Например, 32 по 11 е равно на 3. Пишем го. Смятаме 3 плюс 2. 5. И пишем двойката. 352. И сега искам да ви дам една задача. Искам да я напишете в коментарите. 52 по 11. Спрете го и пробвайте. Чао!